Здравейте, фенове на Bleach или предстоящи такива. Днес ще направим рекап на Soul Society арка в Bleach и нека да започне. Ичиго Куросаки е обикновен ученик, който има уникалната способност да вижда духове. Една нощ среща Рукия Кучки, Шинигами, която е на мисия в света на хората. При опит да защити семейството на Ичиго от Холоу, Рукия е тежко ранена. За да спаси всички, тя предава част от своята Шинигами сила на Ичиго. Обаче Ичиго неволно поглъща цялата й сила и става временен Шинигами. Това води до сериозни последствия за Рукия, която остава затворена в човешкия свят без възможност да се върне обратно в Soul Society. Рукия живее в човешкия свят, помагайки на Ичиго да се справя с холотата и да изпраща души в Soul Society. Внезапно се появяват Ренджи Абарай и Бякуя Кучки, които са изпратени да върнат Рукия в Soul Society, където тя ще бъде екзекутирана за сериозно нарушение – предаването на Шинигами сила на човек. Ичиго се бори с Ренджи Абарай и почти го побеждава. Въпреки опитите на Ичиго да я защити, Бякуя го унищожава и сериозно го ранява, немайки силите му на Шинигами. Рукия се предава доброволно, за да спаси Ичиго, и се връща с Ренджи и Бякуя в Soul Society. Ичиго, след като се възстановява, решава да спаси Рукия с помощта на Кийски Урахара, бивш капитан от Soul Society. Ичиго и приятелите му Урихиме Иное, Урио Ишида и Чад преминават през интензивно обучение, за да станат по-силни. Групата преминава през портал, създаден от Урахара, заедно с Юруичи, и проникват в Soul Society. В Soul Society те се пробват да проникнат в Серетето, където държат Рукия. Ичиго се среща с Джидамбо, огромен гигант с два сатъра, който пази портите на Серетето. Ичиго обаче ги чупи на две и той отваря портата. Но капитана Гин Ичимаро стои от другата страна и му реже ръката. Ичиго се спуска в битка, но е бързо върнат от Чиикая на Гин, наречен Шинзо, който удължава меча му. Те намират друг начин да влязат и това е с големия Кенън на Кокако Шиба. Първият опонент на Ичиго в Серетето е Икако Мадараме от 11-та дивизия. Това е близка битка, но той бива победен. Ичиго му оправя раните и Икако му казва на къде да тръгне и го предупреждава, че неговия капитан Кенпачи Зараки го търси, защото иска само силни противници. Ичиго се среща отново с Ренджи Абарай, който е пъти по-силен от преди. Ичиго губи тежко в началото, не се сеща какво Кийски Урахара го научи и той го побеждава тежко ранен. Въпреки че Ренджи първоначално е решен да спре Ичиго, той постепенно осъзнава, че действията му противоречат на неговата съвест и решава да помогне на Ичиго да спаси Рукия. След като Ичиго се възстановява, той се среща с най-голямото му предизвикателство до сега. И това е капитана на 11-та дивизия Кенпачи Зараки. Ичиго бива унищожен дори и без да може да го отраска. Ичиго изпада в кома и влиза в вътрешния си свят, където се сбива с белия Ичиго, който му показва колко е силно неговото зампакто Зангетсу и му казва, че той трябва да му се доверява, а не да го използва като инструмент. След това Ичиго става изключително силен и се бори на едно ниво с Кенпачи, въпреки че той е лимитиран по това време. Те стигат до една последна атака с цялата им сила, но завършва в равност, като и двамата са тежко ранени и в безсъзнание. Юруичи го намира и го взима, за да го възстанови, разкривайки истинската си форма, след което Ичиго бърза, без да мисли, че е ранен, да стигне до Рукия. Там се среща отново с Бякуя Кучки и преди да бъде пребит, Юруичи се появява и го спасява. Тя казва на Бякуя, че ще го направи по-силен от него за 3 дена. Ичиго тренира нон-стоп, за да научи неговия банкай, който отнема 10 години и само капитаните го имат. Звучи невъзможно за 3 дена, но той няма време за губене и се пробва все пак. Деня на екзекуцията пристига и точно преди Рукия да бъде убита, Ичиго я спасява и спира огромната птица. Той също така побеждава 3 лютенента с голи ръце. На Бякуя не му се хареса това и почва битката между тях. Ичиго използва за пръв път силата на меча си и кара Бякуя да използва своят банкай. Ичиго вижда огромната сила и решава най-после да използва и неговия. Бякуя, не вярвайки на очите си, е шокиран. Ичиго става много бърз и силен и кара Бякуя да използва следващата форма на банкай, наречена Сенкей. Ичиго е изморен след прекаленото използване на силите си и точно преди Бякуя да го победи, излиза Холоу версията на Ичиго. Той е изключително по-силен и се бие като психопат, но Ичиго си връща контрол, махайки маска, защото иска да победи със свои ръце. Те се приготвят за последна атака и Ичиго побеждава. Но това не е края, защото истинският злодей Айзен
се показва заедно с Гин и Толсън и разкрива злия си план да унищожи Soul Society и да стане най-силния. За да направи това, той бърка в Рукия и взима артефакта, сложен от Кийски Урахара, наречен Хогилкут. Хогилкуто обаче е заградено със специална бариера и ще се махне чак след 12 месеца. Силата на Хогилкуто е да изпълнява всички желания на мастера си. Ичиго обаче не се отказва и заедно с Ренджи му скачат, но Айзен с най-големия дизреспект хваща меча му с един пръст и го унищожава. Те бягат в Уеко Мунду при холютата и така свършва този арк. Това беше част 1 от историята на Блич. Пишете, ако искате и другите аркове. Също така, ако сте фенове на Блич, може да влезете в българското Discord комюнити. Линк в описанието. Това беше от мен, до следващия път.